Играйте ковчег. Чак до ковчег не сме стигнали. В смисъл, няма да е. Първо, наистина не сме толкова луди, че да играем ковчег. Второ, не мисля, че можем. Можем? Не. Не можем. И... Трето няма трето. Трето няма трето, да. Като Калин. Трето няма трето. Да. Чакай, трето. Имаме много да коткаме май чаш на мълчи. Да, май тя може да играе ковчег. Между другото сега... В момента е много добър. Виж как скача! Преди малко... Страшно. В момента се опитва да избута бюрото. Истина. Да. А пък вик за да почне да пее. Свети слънце в очите ти, щом не влезеш към мен. Така. Получаваме, що... Не знам какво пихме, между другото. Пихме сок гранини, но... Дали е имало нещо вътре? И ядохме... Милкени! Нищо! Забравя маса ковчега. Имаме обуда котка. Милкини? Хора, които искат да играем ковчег. Милкини? Аз не искам да играем ковчег. Добре, аз да искам. Да. Вижа. Давай я. И така? Буди се много. Ние няма да играем в ковчег. Няма. Защото сме шеф толкова. О, я ми дай сока. Чао!